края на пътя за границата Рудозем-Ксанче, ама от наша страна само е изграден. Тук ще идем да видим къде е границата. Сега ме звънят, ама няма да дигам. И няма то на гръцки оператор. Ето. Приближаваме границата. По червеното гледа. А, извора на река. Арда, да, да. Ето. Оттатък е гръцко. Гледаме горе, няма нищо страшно. От вишката. Чакай да те наближа. Градско. Мишените отзад. Какво е това вътре? Еми, то е сигурно пункт. Как павилион е било на времето, ще кажеш. Ето това е културата на родопчани. Е, къде ще го намериш, оставено из нашия край, така безнадзорно. Е, дойдят, ние платихме по колко лева и го тук да. Ето е покривчицата, с масата, пейките, барбекюто. Ето е. Стара застава. Запустяло, изоставено. Плацат им и басейн.